Журналистът от Радио Пловдив Пламен Асенов създаде радиодраматизацията «Стената на спасението» по повод 80 годишнината от спасението на българските евреи. Тя включва разкази, звукови и музикални ефекти. Авторът обръща специално внимание на Пловдив, където по думите му така и не се получава заповедта на вътрешния министър Петър Габровски от 9 март за спиране на акцията за депортация на евреите. И в Пловдив се действа по схемата, която е предварително разработена. Влаковете чакат, хората са набелязани, полицията сутринта в 3-4 часа тръгва, събира хората. И всичко това се случва реално. Тоест Пловдив е единственото място, на което наистина е имало реална заплаха за евреите. Така са го почувствали те. Всичко е било реална ситуация. Асенов посочи, че много малко се говори за съдбата на хората, които участват в спасението на българските евреи. А тя по думите му е трагична до огромна степен. Много от тях, сигурно 80%, може би и повече, след 9 септември са унищожени пряко или косвено от комунистическия режим. Най-малкото са били по затвори, освен онези, които не са директно застреляни, осъдени от Народен съд. И зато има имущество, отнети им са правата да извършват адвокатска дейност и да развиват бизнеси, каквото и да било. Трагична е съдбата, включително в известен смисъл и на митрополит Кирил, който заедно с софийския митрополит Стефан, и двамата имат участие сериозно в спасяването на евреите. И двамата са вкарани в затвора от комунистите и на тях са извършвани изключителни издевателства. Пламен Асенов е дългогодишен водещ на поредицата «Великите европейци» в ефира на Радио Пловдив.